Като правен абсурд определи Райнов поредното си уволнение. Припомням, че той бе възстановен от Върховния административен съд с решение от 3 декември, когато заповедта за уволнението му беше обявена за нищожна. За един ден просветата в Русе беше с двама началници – Росица Георгиева, която не беше получила заповед за освобождаване на поста, и Димитър Райнов, който бе възстановен на същия пост. Както стана известно вече от вчера, съм възстановен за един ден и съм освободен в същия ден. Тъй като Министерството на образованието, органа по назначение, не изпълнява решението на Върховния административен съд, явно и не иска да се съобрази с това. Това са ред от правни абсурди. На практика аз не съм допуснат до изпълняване на длъжността реално, с което не е изпълнено окончателното решение на 5-членен състав на ВАС. Освободен съм на основание, че не отговарям длъжностна характеристика. Как до сега съм отговарял на тази, изведнъж съм освободен. Следващия правен абсурд, не е връчвана нова характеристика и освобождаването е от деня на възстановяването. Но, за съжаление, ще се водят следващи производства, и което е неприятно, разбира се, за двете страни. Ако се съгласи човек на доброволно напускане, няма право да води съдебни производства. Аз съм отказал категорично. Така ми беше предложено и при дисциплинарното уволнение по същия начин. Назначаването на делото във Върховния административен съд трябва да стане в 14-дневен срок.